ги ремонтират корабите, явно. Гелиболю. Не знам дали това е също Галиполи от филма. Аз трябва да видя тук на картата. Това вече си е Европа тук. От другата страна е там, зад тия кранове е прохода и хълма, който се вижда, вече това е Азия. Караме през целия, покрай целия, как се, не провлак, не знам как се казва това, между Дарданелите и Босфора. То си е пак някакво, да, проток, някакво вътрешно море тако, ама то е тясно тако, като река е, то Дунава имам чуш, че е толкова широко, не, по-широко от Дунава всъщност. Ама и Азия се вижда там от другата страна на протока. Много красива страна е тази Турция, много. Някакви ченгета там, някакви лампи светят, я спра камерата. Ай, вандата.